А сега следва един репортаж, който ще ни върне назад във времето, чак в средата на миналия век, че и преди това. От известно време у нас има огромно влечение към суинг танците и то се разраства с голяма скорост. Какво привлича българите в ретро стила, музиката и танца? Вижте в репортажа на Ивета Шилигарова. Ритъм, настроение и красота. В ерата на новите технологии все повече хора са пленени от очарованието на едни отминали времена. Намираме го в киното, в музиката, а напоследък и в един доскоро непознат за България стил танци – суингът. Специално с суинг се занимавам, мисля, че малко повече от 3 години. Преди това се пробвах в различни танци, търсих себе си в малко балет, малко латино танци, малко хип-хоп и нищо не откривах да ми пасне наистина на темперамента, на музиката. Всъщност най-основното нещо, което ме привлече в суинг танците е музиката. Този свингиран джаз, аз го слушам от малка, покрай моите родители и никога не съм предполагала, че може да се танцува на това нещо. В момента, в който открих, въобще от някъде чух, че има суинг танц, почнах нищо да търся и в крайна сметка намерих Явор и отидох при него да се уча. Въпреки че у нас суингът никога не е бил начин на живот, днес в София редовно се организират партита, вдъхновени от тази култура. Дрехите, гримът, музиката и танците са изцяло в ретро-стилистиката. Явор Кунчев е един от първите инструктори по суинг, линди-хоп и буги-вуги у нас. Суинг музиката носи радост, настроение. От друга страна, времето, в което живеем, по някакъв начин хората започват да се отчуждават. И това социализиране, което се получава в тези групи и на партитата ни, по някакъв начин ги кара да се чувстват по-живи. Отделно в световен мащаб суинг движението, суинг културата е в подем и това се усеща и тук по някакъв начин. Вижте, последните филми, които излизат, са на суинг тематика. Започваме с соло Чарлстон. Това е индивидуален суинг танц, където хората се учат да танцуват солово, т.е. самостоятелно, не в двойка. Стила е Чарлстон, който е от началото на 20-те години и 30-те години той продължава да се развива. На зрителите е най-познат от старите филми. Има едни красиви жени, които мятат крака, примерно. Освен в самите танци, суингът се открива и в начина на обличане. Двете неща в комбинация водят до почти задължително пристрастяване, разказва ни Софи. В началото бях подведена точно по музиката и по ритмиката на танца. След това вече почнах да преоткривам стила, епохата, различните танци, как се отнасят с различните години. И те може би на пръв поглед изглеждат еднакво, като цяло ретро суинг, но истината е, че като задълбаеш има много подробности. През тези години се е носила такава очна линия, пък такива прически са правили, пък роклите, всичко е много интересно за проучване и експериментиране върху себе си за разни партита. Когато танцуваш суинг, ти не можеш да си облечеш антика, примерно, и да отидеш на парти или с ежедневни дрехи. Типичното на нашите партита е, че хората влизат в една епоха. Това ги кара да се чувстват по-уникални, по-различни от ежедневието. По някакъв начин успяват да избягат, може би, от работата си, от проблемите в къщи, на работа, на улицата и така влизат в един филм. И това, което е много щастлив. Суинг музиката, самия генезис на тази музика е много щастлив. Суингът е танц за всеки. Не изисква предварителна подготовка, а само усет за ритъм и до голяма степен издръжливост. Суинг танците са може би най-естествените към двигателната култура на човек движения. Не се изискват специални ползи като в балета или в състезателните танци или типичните латиноамерикански ползи с щъркналото. В суинга хората изглеждат стойката има много по-нормална и самите движения са много логически построени. Самия факт, че суинг танците са на повече от 100 години, означава, че този танц е оцелял точно защото е много естествен. Оказва се, че суингът е един от малкото стилове при двойките, при който дори не липсват мъже. Затова в случай, че ви е писнало от модерното ежедневие, с танцова стъпка поемете назад към годините на суинга.
Суингът може да е възникнал преди повече от век. Факт е обаче, че в България така суинг танците се появиха едва преди 4-5 години. Вече обаче имахме и световно първенство по рок-н-рол и буги-вуги, както разбрахте, един от стиловете суинг танци. Първенството беше през есента на миналата година. Това е предаването България днес, което гледате се излъчва едновременно по БНТ 2 и БНТ Свят.